Здравейте, приятели! Днеска искам да ви покажа как може да свирите песента Hardware to Self-Destruct от новия албум на Металика. Значи, тя може основно да бъде разделена на две части. Днеска ще ви покажа как се свири първата част. Значи, основният ритъм е нещо такова. Така, значи поставяте тези пръсти, този и този, на съответните пракчета. Значи на седмо пракче е показалеца. Така, трябва да се получи. Значи, приплъзваме, вдигаме, приплъзваме. Така, следващото, което е, искам да ви покажа, следващото е, значи, трето пракче, пето, шесто, пак трето и става така. Ето. Това е за днеска, ще се видим пак.